Здравейте, уважаеми зрители на Диема Спорт. Вие сте с предаването Героите на кръга. Започна най-важната, най-интересната част от сезона в FBET Лига, а в следващите 30-на минути ще разгледаме какво се случи в първия кръг на плейофите, където паднаха 18 гола, вкарани от 18 различни футболисти, но кои от тях блестяха най-силно със своите изяви, разбираме сега. Затова останете с нас, започваме. Видяхте само малка част от емоциите, които съпътстваха срещите, а сега, за да навлезем в света на числата, бързам да поканя тук при мен моя гост в днешното предаване. След кратко отсъствие, Данчо Господинов отново е тук при нас. Данчо, заповядай. Добре дошъл. Добре, това, чувстваш като у дома си, затова настанявай се направо. Подготвил си някои много интересни, любопитни цифри за нашите зрители, затова ти предлагам първо да им ги покажем, след това да говорим и за класациите. Доста интересни неща подготвихме на нашите зрители. Предполагам, че така поднесени около цифрите ще бъде информацията интересна за тях. Вълнуваш кръг. Изпратихме, както каза ти, първи кръг от плейофите. Паднаха 18 гола. Имало е кръгове и с повече голове, но 18 е една не лоша цифра. Или средно на всеки 40 минути е падал по един гол. Най-ранният такъв отбеляза Чочев още във втората минута на матча в Бистрица между ЦСКА 48 и Левски. Най-късният, така двамата с тебе се обединихме около тезата, че Елинц е 93-та минута. Късният гол, който така подпечата трите точки за гостуващия отбор. Определено кръг, който така домакините бяха доминантни. 6 победи за тях, 2 равенства в нито един матч. Гостите не успяха да стигнат до пълния комплект от точки, както обича се изразява нашия колега Мирой Рабаджиев. Спартак Варна, в интересна истината, бяха съвсем близо на крачка от това да измъкнат скъпоцените три точки, но в крайна сметка късен изравнителен гол лиши гостите в този кръг дори от една победа. Това като увод, като цифри. Доста интересни неща подготвихме и по постове. Разбира се, предполагам, че ще започнем с вратарите, но тогава, когато ти дадеш сигнал. Разбира се, когато ти си ни на гости, със сигурност сме задължени да започнем с вратарите. Така че, уважаеми дами и господа, нека да видим и нашата първа топ-5 класация. Най-добрите вратари в 31-я кръг на FBET Лига. Прави впечатление, че първите трима в нашата класация през тази седмица не успяха да запазят суха мрежа, но все пак цифрите срещу тях наистина са впечатляващи. На първо място Илко Пиргов с цели 10 спасявания, едно пресечено центриране, индекс от 4.48. Ще поговорим и за следващите в класациите, но на първо време трябва да отчетем заслугата на Илко Пиргов, неговият тим да загуби само с 1-0. Да, много добра работа на Илко Пиргов на Лудогора Царена вчера. Преди да влезна в конкретика за Илко Пиргов, трябва да кажем, че не само първите трима са без суха мрежа. Класацията се прави по някакво много странни шиги в това предаване. Победител е с загуба. Втория в класирането Фигерейдо е с равенство като гост и оттам нататък останалите вратари, независимо, че са по-надолу, в крайна сметка отборите им стигнаха до победи в мачовете. Между другото, гледайки така и видеото, с което влезнах в студиото, се сещам и за един вратар, който не попадна в тая класация, но лично аз искам да го поздравя. Става въпрос за Иван Дилогеров. Да, направи грешка момчето в последната минута на матча, но като цяло представянето му срещу отбора на ЦСКА за мен беше наистина впечатляващо. Иначе като конкретика, Илко Пиргов е наистина на първа позиция, независимо, че отбора му загуби с 10 спасявания, страшно голяма цифра, двуцифрен брой спасявания, които много-много рядко се случвали в това предаване. В интерес наистина трябва да кажем, че по-голяма част от тях бяха рутини за Илко Пиргов, нямаше някакви фамозни спасявания, но този матч е така олицетворение като цяло на представянето на Илко Пиргов. Винаги, когато е под рамката, той се представя солидно и стабилно, без някакви фрапантни грешки. Разбира се, за всеки един вратар те са били част от кариерата му, но Илко Пиргов наистина заслужава доверие. 10 спасявания, най-много казахме едно пресечено центриране. На втора позиция Фигерейдо, португалския вратар, който е
за гостуващия отбор на Спартак Варна с 4 спасявания, също добро постижение. И това мисля, че е единственият вратар, който се отчете с спасена дуспа в... Така, и за това и на толкова да, горно място в... Две пресечени центрирания, доста интересни цифри, пореден матч, в който според мен наистина Фигерейдо прави дежурните задължително за него добри спасявания. Това, което му убягва до този момент, са сухите мрежи. Ще те върна само за секунда към едно от спасяванията на Илко Пиргов, тъй като малко шеговит въпрос ще ти задам. Едно от спасяванията беше с глава. Преди няколко кръга видяхме едно подобно спасяване с на глава Шейтанов. И на Шейтанов. Да. Създава ли си някаква тенденция сред вратарите да спасяват с глава или чиста случайност? Не, по-скоро говорим за случайност, но има го и това. В крайна сметка все повече се налага този стил на пазене, в която всеки квадратен сантиметр от площта на тялото да се използва като стена пред вратата. Това число влиза и главата. Тогава, когато има спасяване и няма гол, без значение с коя част на тялото или с кой крайник, вратарят си е свършил работата. И спасяването си е спасяване. Разбира се, да. На трето място Максим Ковальов. Тук ми се иска да разгледаме пък неговата цифра 6 при пресечените центрирания. Доста солидно. Да. Количество такива намеси, много рядко в нашите класации виждаме толкова много пресечени центрирани от един вратар. Да, което е похвално за него, защото Ковальов не е от така ръстовете вратари. В интерес наистина това в пълна степен важи и за първи в тази класацията Илко Пиргов, но наистина Максим Ковальов със своите 6 пресечени центрирания показва, че се е свършил отлично работата на втория етаж. Цифричката 5 като брой спасяване доказва, че той се е справил не по-малко успешно и в наземните си интервенции. Това е може би вратаря с най-ключовите спасявания, може би в първите 10 минути на мачовете от всички представители, защото още във 2-та, 3-та минута, след това и в 9-та минута имаше много добри спасявания. Изобщо това бяха минути, в които селекцията на Любо Пенев определено имаше така предимство в игровото си поведение и само добрите спасявания на Ковальов не позволиха Пирин да изостава в резултата. Четвърта позиция за Анатолий Господинов с 3 спасявания, едно от които наистина много-много добро към края на матча. Едно пресечено центриране. Сега вече тук виждаме и това, че той и Иван Караджов са с чисти мрежи в интерес на истината и не бяха и кой знае колко затруднени от противниците си в тези матчове. А и на пета позиция Иван Караджов с 2 спасявания, едно пресечено центриране, отново с суха мрежа. Изобщо и за двамата може да кажем, че нямаха много работа, но тогава, когато се налагаше, се справиха по възможно най-добрия начин. Спасяване на един от двамата ще бъде едно от нашите предложения за спасяване на 31-я кръг. Затова, уважаеми дами и господа, продължаваме темата с най-добрите вратари, за да видим нашите три предложения за най-доброто спасяване. Почваме с предложение за спасяване на Иван Дюлгеров. Ти говори преди малко за него, допусна грешка в края на матча, само че по време на двубой имаше няколко ключови намеси. Дори с теб коментирахме коя от всичките да изберем. Тази намеса в 51-та минута, в крайна сметка се спряхме на нея. Какво тук най-вече трябва да отбележим? Трябва да отбележим първо, че става въпрос за едно двойно спасяване, поредна интервенция, в която Дилгеров просто спасява 100% в гол. Топката беше много добре насочена в долния десен ъгъл. Така и по самото позициониране на тялото, може да кажем, че до голяма степен спасяването беше плод на реакция, а не на това инстинктивно да тръгне в този ъгъл. Имаше задържане във вратарския стоеж, което така прави спасението още по-ценно. Вторичната реакция на Дилгеров също не е за подценяване. От малък ъгъл не позволи да му бъде отбелязан гол. Разбира се, в крайна сметка след това мисля, че Мазир Суа, ако не се лъже, направи ключова интервенция, за да ни позволи да в крайна сметка топката да влезне. Мисълта ми е, че при една поредица в рамките на 1-2 секунди на няколко ситуации, вратаря има нужда и от доза шанс. А в крайна сметка Дилгеров имаше така, че да не се стигне до гол и самото му спасяване да се види, казано на футболен език. Но това момче, особено през първата част, направи феноменални спасявания, много добри спасявания. И аз лично наистина много се радвам
За него тук е момента да поздравя и неговия личен треньор на вратарите Боян Пейков в Черно море. Наистина явно двамата вършат доста добра работа. Това е като няколко думи за спасяването. Продължаваме с нашето второ предложение. То е за Анатолий Господинов, стража на Арда, който също, както казахме, не беше кой знае колко затруднен, но в тази ситуация, която ще разгледаме сега, наистина действа по брилянтен начин. Тук само на инстинкт ли отдаващи това спасяване или има други неща, които остават незабелязани за нас? На инстинкт и на чистата реактивна способност на Анатолий. Инстинкт защо? Защото въпреки, че с краката се придвижваше наляво, тялото му миг преди топката да бъде изстрелена от Костов, беше вече наклонено на негово дясно, което така подсказваше, че той по някакъв начин на баста, някакъв пресантиман усещаше вече къде ще бъде позиционирана топката. Много добра работа и на ръката. Минаваме и през тази реактивна способност на Анатолий в случая. Много бързо посегна с дясната ръка и успя да спаси самата топка. Получи се много красиво, много ефектно спасяване. И за съжаление това беше, казвам за съжаление, защото аз бях от другата страна на барикадата в този мач. За съжаление Анатолий не беше поставен в други ситуации под напрежение, но сега, когато трябваше да се намесва, го направи по възможно най-добрия начин. Което е изключително важно за вратарската позиция. Третото ни предложение, уважаеми дами и господа, е за Максим Ковальов. Прави впечатление, че тази седмица трите ни предложения са доста различен тип вратарски намеси. Какво тук ти направи впечатление и кое всъщност свърши по толкова добър начин Ковальов, за да отрази този далечен изстрел? Аз първо се двумях доста за неговото спасяване още в третата минута след изпълнение на корнер, една топка с глава. Много добра реакция на Ковальов, но в крайна сметка реших да селектирам това спасяване. Първо като позиция, много правилен избор на позиция, прибран до голената, знаеки, че не разполага с перфектните ръстови данни и евентуално уязвим на прехвърлящ удар. Много правилен избор на позиция на Ковальов. Благодарение на експлозивната си, много здрава, пъргава мускулатура, успя да реагира много добре. Не му се наложи, правилно прецени ситуацията, не му се наложи да прави междинна крачка, с което да губи време. И това, което много ме хареса, е, че на базата на пъргавината си, на бързото разгъване на тялото, намери време да сложи и втората ръка, лявата, в случая горната, която му дари много по-сигурен контакт с топката. Добро спасяване. Трябва да кажа, че и двамата вратари, Янко и Ковальов, наистина правят така, защото Пирин наистина да продължава да има много сериозни шансове за оставане в ФБТ Лига. Със сигурност те са едни от основните фактори и причини Пирин да бъде все още с шансове, както ти казваш. Но последно стана да споменем, че Петър Дебърлиев спечели класирането за най-добро спасяване на 30-я кръг. Кое от тези три предложения, уважаеми дами и господа, ви е харесало най-много, може да определите със своя глас на сайта GongBG. Както винаги, доста време отделихме на вратарската позиция, затова без да губим време, продължаваме малко по-напред по терена с най-добрите защитници в 31-я кръг. Тук можем да видим някои защитници, които сравнително по-рядко сме виждали в нашите класации, но представянето им в този кръг бе достатъчно добро, за да намерят място именно в топ-5. Мено Кох е на първо място с индекс от 9.53, с 6 въздушни единоборства, 2 наземни, 2 пресечени центрирания, 1 нарушение и много важно, един ключов пас за едно от попаденията на ЦСКА. Така че твоето мнение спрямо тези цифри за неговото представяне? Представянето му е наистина много добро. След като и статистиката го поставя, безпристрастната статистика го поставя на първо място, няма какво да коментираме. Ето и тук виждаме помощта от Мено Кох в това. Тази на пръв поглед не е толкова опасна ситуация за гостуващия отбор да стане в крайна сметка голова атака и да разпечата вратата на Иван Дилгеров. Така че Мено Кох наистина има страхотно благотворно присъствие тогава, когато наземните акции на ЦСКА не дават голям резултат. Той се явява наистина много силен коз в въздушните единоборства
и така предимство на ЦСКА в играта на втория етаж. Ще кажем, разбира се, няколко думи за всеки един от тези защитници, но трябва да направим и този очерк, че първите четирима от топ-5 на защитници са с домакински победи. Затварящия топ-5, последния в класацията, е защитника на Спартак Варна, Бен Карамоко, който е единственият представител от тази класация, чийто отбор не можа да победи и стигна до равенство. Но както и в увода казах, като цяло целият кръг силно облагодетелстваше домакинските отбори. Мено Кок с две единоборства, 6 въздушни, което е най-доброто постижение. Наистина ръста, физиката на Мено Кок му дават огромно предимство в играта на втория етаж. Две пресечени центриране, което изобщо не е лошо представяне. Джуней Тали и Омар Сако са на втора и трета позиция и тук веднага се сещам, Жоро, за това, че винаги съм казал, когато имаш двама представители в топ-5 на най-добрите защитници, няма отборът ти как да е загубил. Това е желязна статистика, просто няма мърдане от нея. Джуней Тали с 3 единоборства, 1 въздушно. Забележи тук как нещата се променят много рязко. Разбира се, вземем под внимание физиката на Али. И позицията на терена. Да, ако щеш дори и позицията. Пресечени центриране 1 от страна на Джуней Тали. Съвсем нормално. Все пак един от ниските хора в защитата. И забележи 3 доставяне центриране, които абсолютно си пасват с стила на игра на Джуней Тали. Той е защитник с афинитет към сапорта на атаката. Трета позиция за Омар Сако. Корена разлика в физиката. Виждаме и промяната в цифрите. 2 единоборства и 2 въздушни. Паритет тук с 2 пресечени центриране. Виждайки таблицата, остана с впечатлението, че Омар Сако е и най-грубия от защитниците с цели 2 нарушения. В нашата топ-5 класация. Да. Трябва да добавим, че има и 3 удара, между другото, нещо, което не сме показали в класацията, така че със сигурност добро представяне в този аспект от играта и за централния бранител на Арда. На четвърто място Аслак Фон Витри. Трябва да кажем, че цифрите сякаш не са чак толкова сериозни за защитниците, но очевидно сухата мрежа, която са успяли да спечелят и стабилността в представянето в двете фази на играта спомага за това да бъдат част от нашата класация. Цифрите никога не са били толкова така уау при защитниците. Там нещата са малко по-сухи. Говорим за единоборства, за спечелени, въздушни, наземни. Тук там е в кръговете виждаме някои защитници с гол или с асистенция. Все пак това са хора, които са далеч от целта на футбола, визирайки головите и изработването на головите. Атаки, тяхната работа много пъти се остава незабелязана. Така и не е аплодирана от феновете, но без здрава защита съвременния футбол е за никъде. Четвърта позиция е Фон Витри с 2 единоборства, 1 въздушно, 2 доставяни центриране. Също човек, който от десния фланг се опита каквото може да помогне в създаването на суматохи пред Илко Пиргов. Бен Карамоко на последната позиция. Един доста ръстов, доста физически здрав защитник от отбора на Спартак Варна с 1 единоборство. Забележи веднага въздушните са 5. Пресечени центриране 3. Тук пък това е човека с най-много взети центриране след центриране от противниковите футболисти, което е много важно за централен защитник. И да, той пък е и без фаул, така че явно е действал наистина с хирургическа точност Бен Карамоко. Само комплименти за неговата работа. Спомена преди малко, че защитниците са далеч от определението за хора, които са създават султана на футбола. Да. Обаче ще преминаваме към полузащитниците или хората, които създават така красотата, асистентите и в голяма степен и попаденията в двобоите. Нека ги видим сега. Защитниците ще видим някои доста интересни имена и някои доста интересни числа. На първо място се класира полузащитникът на Арда, Радослав Цонев. Забележете, без да е вкарал гол, без да е направил асистенция, без да е доставил ключово подаване. Но останалите 3 компонента от нашата таблица, единоборства, удари и центрирания, имат доста сериозни
числа, индекс от 14.85, победа за неговия отбор, така че вярвам, ще се съгласиш, гледайки тези цифри, гледайки отблизо и неговото представяне, заслужена първа позиция за Райцоне. Да, Ради няма, не стигна до гол и до асистенция, но страхотно балансирано присъствие в различните компоненти като цифри и като взети единоборства, и като въздушни, брой доставени, центриране. Само гола му липсваше. Наистина много добре се представи в този матч. И пак виждаме представител на Арда в тази класация, което наистина така показва, че са били доминиращия отбор в този матч. Трима от халфовете са с голове вече. Тук нещата са коренно различни от топ-5 на защитници. Един от тях с асистенция. И така, поглеждайки или по-скоро връщайки се по памет към класацията, виждаме, че май само Умар Баев от халфовете не е с победа в крайна сметка. Мисля, да, че всички останали четирима с отборите се достигнаха до победи. Ради Цонев на първа позиция с 4 единоборства, 4 удара, 6 доставени центрирания. Това е халфа с най-много доставени центрирания в фаза атака към своите съотборници. Пак ти казвам, това, което веднага прави впечатление, е баланса в различните компоненти на играта. Във всеки един от тях Ради има доста сериозно присъствие. Линцет на втора позиция с 2 единоборства, 5 удара. Това пък е човека с най-много удари към... А точно това исках да те попитам и за Джонатан Линцет. Получителите на ЦСКА, ако човек не е гледал мача и погледне тези цифри на Линцет, какво би било първото му впечатление? Ами... Първо, стигаме веднага до извода, че може би отбора на ЦСКА на базата и на тия цифри, и то от халфовете си, е имал наистина доминация в игровото поведение, което не е далеч от истината. Но аз мисля, че до голяма степен плана на Илян Илиев сработи. Наистина така приеха играта леко в своята половина. ЦСКА беше по-доминиращи отбор, по-играещия с топката. Но мисля, че така добрата игра на Диогеров и добрите намеси тогава, когато нещата се пропукваха на защитниците на Спартак Варна, на Черноморе Варна, извинявам се, доста дълго време горчаваха така настроението на Саша Илич. Доста късно падна и първия гол, за който говорихме. Така че никаква изненада и в цифрите, и като игрово поведение на Линце. В крайна сметка 2 единоборства, 5 удара, 1 гол, без асистенция, без ключов пас, едно доставено центриране. Умар Баев, човека мотор в халфовата линия за ЦСКА 48, без, разбира се, да омаловажаваме това, което прави Чочев, защото за мен това, което постига Чочев в последния сезон, е феноменално. 3 единоборства, 3 удара, 1 гол и 2 доставени центриране. Забележи, повтаряме до голяма степен цифрите на Ради Цонев. Тук имаме и гол, което е в огромен плюс на Умар Баев. Четвърта позиция, един човек, един така магиосник с футболната топка, който се завърна в класацията. И дори съм се отбелязал, че Тошко Недеев има взето едно единоборство, защото много пъти съм му коментирал подобни класирания на по-челни позиции в таблицата на халфовете с феноменални цифри, обаче без печелене на уборство. Сега има едно. Всички знаем, че това не е силата на Тошко Неделев. 2 удара, 1 гол, първи за Тошко Неделев и 2 доставени центрирания. А преди да получи тежката си контузия, бе на изключително редовен участник, да, в нашите предавания, така че ще си пожелаем за доброто на българския футбол да се намира в все по-добра форма и да се представя по все по-добър начин. На пето място Венцислав Бенгюзов с 4 единоборства, 1 удар и 1 асистенция плюс 3 центрирания. Вярвам, че се съгласиш, гледайки тези числа, че също и неговото представяне е имало доста сериозно влияние за неговия отбор, за да достигне победа. Ами аз виждам и тая асистенция, която се препокрива с броя центрирания 3. Казвам защо? Защото асистенцията му към Илкер Будинов беше именно след едно много добро фамозно центриране. Наистина много добро е успял да позиционира топката зад гърба на защитници и между вратаря. Беше невъзможно нито за защитници, нито за вратаря. Страхотна работа на Бенгюзов. 4 единоборства, 1 удар, без гол, с много важна асистенция, 3 центриране, доставени центриране, и то успешни.
мисля, че до голяма степен си е свършил работата и заслужено влиза в топ 5 на класацията. Ами, не ни остава нищо друго, освен да погледнем и хората, които оползотворяват всичките усилия на полузащитниците. Затова преминаваме към най-добрите нападатели в 31-я кръг. И при нападателите имаме много интересни числа, които да разгледаме. Прави впечатление, че всичките петима имат по едно попадение, но на първо място е Преслав Боруков, който освен попадение успя да добави и една асистенция за победата на своя тим Арда срещу Локомотив София. Общо 5 удара от Преслав Боруков, 3 от които точни, индекс от 9.50. А ти, пак ще кажем, имаше възможност да наблюдаваш срещата. Наистина много добро представяне от Боруков. Да, ми вече в трета класация мисля, че имат представител. Да. Или даже мисля, че четвърта. Всяка една, в четвърта всяка класация. Така че, наистина, победата, която постигнаха, си е закономерна. Много силно представяне на Боруков. Просто във всеки един момент се личеше... Аз бях на терена, близо до терена, и се личеше желанието му за игра. Търсеше всяка една ситуация, без и да има кой знае какъв шанс. Ето както е тази. Просто искаше, търсеше гола. В крайна сметка го, за нашето съжаление, го постигна. Всички нападатели, трябва да кажем, че с отбелязан гол и победи. Нямаме представител в тая класация, който да е пропуснал възможността да се разпише или неговия отбор да не е стигнал до победата. Имаме липсващи нападатели в графата за асистенция, успешно дадени асистенции. Но това не е толкова важно. В крайна сметка за Боруков един гол, една асистенция, 5 удара, 3 точни. Това е най-доброто съотношение между брой удари и успешно пласиране в противниковата врата. Според мен някъде около 70% успеваемост е имал Боруков. 5 към 3 като съпоставим цифрите. Едно доставено центриране. Маурисио Гарсес на втора позиция. Един гол... Много важен, много важен гол в матча, който отвори матча. Без асистенция, 5 удара. Виждаме, че е бил не по-малко настоятелен от Боруков, но тук успеваемостта като точност на ударите е малко по-малка. 2-1 доставено центриране. За Йокер Будинов ще ти дам възможност така ти да кажеш няколко думи. Да, на трето място Йокер Будинов. И би било интересно и за нашите зрители да кажем, че ни бе малко трудно да определим точно в коя класация да го поставим, тъй като в определени двубой сме го виждали като десен защитник, като десен халфбек, като десен халф, сега като дясно крило. Но в крайна сметка решихме да го поставим при нападателите. Страхотно влияние от Йокер Будинов. Появи се на полувремето. Гол и асистенция. Буквално човек, който промени целият ход на срещата. Наистина много, много добро представяне от него. Последните двама в нашата класация ще ги преминем в малко по-телеграфен стил, тъй като времето ни напредна. Тони Тасев заслужено на четвърто място с прекрасно представяне и победен гол за Славия. А пък Станислав Иванов също с гол за Арда. Един удар, един точен, един гол, едно центриране, доста единици за Станислав Иванов, но струва ми се, че подобрението в неговата форма е видно и ще видим докъде ще достигне в края на сезона. Продължаваме, уважаеми дами и господа, с последната тема в днешното предаване, именно отборът на 31-я кръг. За треньор на отбора на 31-я кръг избрахме Христо Янев след страхотния матч на неговия отбор и най-вече безценната победа, която записа срещу отбора на Хебър. Набързо, Данчо, твоето мнение за неговото представяне, представянето на неговия отбор, след което ще погледнем и 11-те най-добри в кръга. Само комплименти, суперлативи за работа на Христо Янев и за начина, по който се представя този отбор. Наистина, така пиринският дух се вижда. Ние говорим за тая победа, че е изключително ценна. Същото можеше да кажем и за 0-1 матча при дебюта на Краси Бълков. Много, много важни така победи за Пирин, които правят мисията възможна, от на първ поглед абсолютно невъзможна преди 2-3 месеца. В крайна сметка стигаме до един идеален отбор, който нашите зрители също могат да видят в схема 4-1-4-1. За Христо Янев абсолютно така, да, съм съгласен с тази, която да, опири. Абсолютно съм съгласен с начина, по който са ситуирани футболисти и с избора на Христо Янев.
Този отбор виртуално селектиран от 6 клуба, Арда с най-много представители, 4, ЦСКА с 2, Лудогорец с 2, Славия с 1 в лицето на Тони Тасев, абсолютно заслужено след красивия му гол и победен срещу отбора на Ботев-Локо Пловдив с 1 представител в лицето на Илко Пиргов и Пирин също с един представител в лицето на Елкер Будинов. Ти каза няколко думи за него. Само да кажем, че той влезна като резерва на повремето и в рамките на 8 минути успя да даде асистенция гол и... Тоест, асистенция и гол, да бъдем хронологично точни, с което според мен до голяма степен предреши изхода на този матч. Последното, което аз бих казал за този състав е, че има преобладаващо количество българи, което лично мен много ме радва и си пожелавам все по-често да го виждаме. Тук слагаме край на нашия разговор в днешното предаване. Много ми беше приятно, Данчо, и съм сигурен, че съвсем скоро ще се виждаме отново. Благодаря ти. Аз също се радвам, че бяхме заедно. Надявам се в скоро време да се видим. С едно намигване към продуцента на продукцията. Така че ще се радвам отново да бъдем заедно и да имаме възможност да коментираме цифрите от кръга. Сигурен съм, че Гено Дъсков наблюдава внимателно предаването и е разбрал твоя намек. Уважаеми дами и господа, тук слагаме край на днешното издание на Героите на кръга. Останете, разбира се, с програмите на Диема Екстра. Всичко най-интересно от българския футбол в ефира на Диема Спорт. Ще се видим отново след седмица от мен и от целия екип. Пожелание за лека и спокойна вечер.